Виц от Иво Джоргов. Предупреждавам, във вица има мъничко глупост, така че да слушат само лицата, които са авторизирани да слушат глупости. И към вица. Имало едно време двама братя, Иванчо и Пешко. И Иванчо много бил и тормозал Пешко. Много, по 5 пъти на ден го счупва от бой. И един ден двамата отиват за риба. И както се досещате, Иванчо фаща златната рибка. И рибката му казва, нали, така и така, стандартното, имаш 3 желания, обаче внимай какво си пожелаеш, отива по 2 при брат ти. Иванчо, нали, мислил и се съгласил. Първото ми желание на рибки е да имам много яка кола. Фуп, и Пешко веднага получил 2 много яки коли. Второто ми желание е да имам много яка жена. Фуп, и Пешко получил 2 много яки жени. И рибката му казала, внимавай сега, и си помисли хубаво за трето желание. Иванчо помислил и рекал, искам едното ми мъдо да изсъхне.